Добро утро, здравейте! Welcome to моят нов влог, който ще бъде вече от юни месец. Днес сме все още май, 26 май и ние решихме да избягаме за 4 дни в Атина при нашите приятели. Те имат страхотни лодки, на която ще отседнем следващите 4 дни, така да кажем. Ако броим и този ден, предстои малко да се отпусна, така да го кажа, след нервните няколко седмици и месеца, бих казала. Пристигнахме и чакаме да ни вземат. В момента сме на пристанище. На пристанището. Вижте каква красота е. Бяхме на една много вкусна вечеря и не успях там да снимам, защото седна ми батерията, но когато се върнахме, само нашата лодка свети невероятно, както и чувствата, които изпитваме тук. Всички лодки са много плътно подредени. Добро утро! Събудихме се. Все още не мога да повярвам къде се събудихме. Всъщност, в 7 сутринта тръгнахме и пристигнахме в 9:18 на много красиво място. Вижте каква ни е красива масата. Излезнахме на разходка. Времето е приятно, но вече става по-топло и по-топло. Абе, Юлианка, ние сме в новите ни рокички от Рада Пола всъщност. И едната от целите ни и разходки е естествено да ги штракнем, да ги заснимем. Тази дума не знам дали е много красива. Штракнем. По-разговор, нали? Ние сме с вас достатъчно близки, за да си по-разговаряме. И Викусик взе такава камера и снима влога. Вижте колко красиви покривки, с които се мачнах и аз. И отиваме да гледаме залеза. Според мен малко закъсняваме. Това е наша красавица Сергей. Всички лодчици са наредени тук. Тук сега е много плътно с много различни лодки. Хората си общуват. Градчето е много уютно, туристическо. Момичетата се снимат. И отиваме след малко на вечеря. А ние с Юлианка. Аз снимам с камерката, тя естествено с фотоапарат. Дойдохме в един много известен ресторант. Sunset се казва, заради красивата му гледка. Ресторантът е пълен. Изглежда всичко много красиво. Надявам се и вкусно. Нашите хора са тук. Една от най-красивите гледки, които съм виждала. По-скоро с които сме вечеряли. Здравейте! Днес е четвъртък и преместихме се на едно от заливчетата, където сме само ние. Много е тихо. Времето е страхотно. Пуснахме да поснимаме красотата с дрона, който е паднал във водата в крайен вариант, който не беше никак не е окей. На 10 метра надълбоко, току-що го извадихме. Тук ще сложа кадрите. И сега много ни е интересно, ще видим дали ще оцелее, дали е възможно отново да работи, защото той е съвсем прясно купен и е нов. Тя е красотата. Дойдохме оттам. Скрихме се тук. Другото, точно това момиче, което държи камерата в момента, ме накара да си създам YouTube и да записвам видеята. Здравейте, аз съм Юлия, съвека да ме вибрам. Тя е Аз бях. Точно Аз бях. Благодаря за което.
Може ли да бъдете толкова добри да цъкнете на един subscribe бутон, да подкрепите този млад ютубър? Млад, прекрасен. Затова в описанието в профила ми пише все още ютубер. За да ми се хоче аз съм там на Еми, ти си ню? Да, ню. Здравейте! Днес е петък, последен ден, в който сме тук в Гърция. Утре прибираме се обратно. Сега се оправяме и излизаме на острова, който пристигнахме. Аз след малко ще ви кажа как се казва. Сечето, с което съм от Севие, но вече го няма наличност, но все пак искам да обърнете вашето внимание. Има много готини сетове и летни неща, които са на много добри цени. Аз, понеже съм с корем, това ми е перфектна работа, тип кимоно. Седнахме да хапнем. Тук уж е един от най-вкусните обяди и вечери. Това е студена супа. Много интересно изглежда. Естонска. Картофки. Да не отслабнем, не дай Боже. Этот суп кушается он холодный и кушается с горячей картошкой. Ага, тази супа се еде студена с тези картофки. Много красива гледка. Има... Веднага след кацането в София сме, вече сме на снимки и снимаме прекрасна Елин с няколко нови неща от нас. Здравейте! Днес е тимбилдингът на Елита и Радопол и решихме да го прекараме на чист въздух и ви взимаме с нас. Ето какво се случва, когато имаме снимки. Между другото, вече на финала сме. Днес е сряда. Намерихме една офисна сграда и тук снимахме, защото имахме нужда от хубава сянка, която имаше само тук. Ето Катюшка, пием си матча. Какви кадри се получават? Добро утро, здравейте! Днес е събота, 6 юни и съм сложила някакъв филтър на камерката. Много ми е интересно дали се смени картинката. Аз съм готова, рейди за излизане на работа и за друго излизане. Вчера заспах много рано. Така най-много се отличава от моето ежедневие, когато съм бременна или не. Просто ми се спи много, много рано. Отивам да мина през една шивачка, да я взема. Почти всяка сутрин минавам през нея. Тя е една от най-добрите ми. И след това отивам на работа. Децата днес останаха при баба им, моята свекърва, защото аз съм на работа от 9 в събота, а те са на съботно занимание от 10. Съботната. И съответно вчера са били на тренировката до късно, до 7:30. И те са останали при нея, а днес след съботното училище аз ще ги взема заедно с вас. 1:30 приключва, т.е. до 1:30 аз трябва да свърша всичко. Излизаме, пристигнахме. Къде пристигнахме? Към детския Да обядваме.
към детския кът. Добре, айде, Софи. Показвам ви детския кът, който е невероятно просторен. Истински инстаграмабъл и много красива картинка. Тук ще празнува София 5-ти рожден ден и всеки един детайл, аз наистина съм много приятно изненадана. Измислям по системата Монтесори, с дървени играчки, много детайли, които ще ви покажа сега. Тук дечицата всъщност хапват, правят различни мастер-класове. Нашите в случай ще правят пица сами, ще рисуват бисквитките. Много интересно. Тук е сцената за особено тези, които обичат да се изрезават, както моята София станции с всичко. Предполагам, това е за тортата. Останала е украсата на момичета от предната рожденичка. От тук могат да се качват и всъщност да преминават горе и да се спускат тук. Виждам, че Юляна се е заиграла с играчките. Аз я разбирам много добре. Това е много яко. Много интересно. Наистина съм впечатлена. От тук по стълбички. Тук децата си оставят обувките. И аз вече си представям как ще бъде. Даже след като ви показах, тук слязохме и вече вижте каква красота ни очаква. Той изглежда толкова вкусно. Сигурно е, да. А ето това е долният етаж, където всъщност ще бъдем ние настанени гостите. Може да обърнете внимание, че горе имаме и телевизор, там на стената, който ще наблюдаваме нашите маничета. Много уютно. Има и паркинг, което не е малко важно. Буквално сме на 3 минутки от Парадайс. Звукът на свеж, защото вашата Юлия е забравила да заплати тока и сметките вкъщи. И ние изключиха ток. И аз прибирам се сама, аз съм вкъщи, сега ще работя това. Сега пак ще продължа там, тук да цъкам, че имам много неща да правя. Нямам ток. Да, трябва да сме по-внимателни. Аз на първо място. Защото просто от постоянни фактури, от сметки навсякъде, на всичко, аз просто изключих и забравих за сметките вкъщи. Много смешна ситуация. Между другото, не ми е за първи път, за втори вече. Това е положението. Ще си поработкам и ще си легна да спа. И да ви кажа, и тази история ми харесва. Но пак трябва да сме внимателни. Ще се включа сутринта, защото в 8 часа утре, вторник, на 9, ние се събираме с Юляна и отиваме в планина. На планина, на разходка, чист въздух, малко кардио. Аз си измих сийките, си ги хапвам и ще лягам. Здравейте! Включвам се и съжалявам, че се включвам понякога доста така на кратки периоди. Днес е 10-ти. Една прекрасна сряда, в която аз след работа отивам да посрещна моите кълпазанчета и всъщност моето семейство. Моят съпруг, 9 деца, свекърва ми. От летището, защото връщат се от Молдова. И така ще позиционирам вас. Надявам се, че ме виждате добре. И отиваме вкъщи, преобличаме се и буквално след 2 часа ние сме на рожден ден и на нашата едни семейни приятели. Приятелка Диана по-скоро, на която съм издала много красив букет, който ще ви покажа. Нещо, моята камера не иска да ме засича като лице, защото казват много ниско осветление. Не знам защо. И всъщност поработих много неща. Ние направихме в едно от ателиетата ни, който е точно до магазина отсреща. Направихме един огромен стилаж, сложихме там, всичко е подредено вече, както трябва се намира. И както идва леко по леко допълнение към моя екип. Даже ме е страх да казвам за това нещо, за да не урочазвам, както се казва.
Но както е де, аз се чувствам супер, пълна съм с силите, с много неща и с енергия и с вдъхновение, с всичко. Защото много неща трябва да направя, не ми се стои на едно място. И всъщност този викенд взимам децата и изчезвам за 2 дни. Събота имат сутрешната занималния, в която докато те са там, аз отивам на работа. След това ги взимам и тръгваме за Велинград, буквално за една нощувка в едно хотелче. Ще ви вземем с вас. Просто така си букнах бързо с едно мое много близко момиче, която е Врадапола, с нейните брат и сестра, по-малки, и отивам директно аз, грубо казано, с 5 деца. 2, 4, 5, да. Но купона ще е на максимум. Искам децата да си играят, да си плуват в басейна, аз да хвана малко тен и просто така ден и половина да се потопим. Готови сме. Оставихме децата при баба им буквално за няколко часа и ви показвам моята визия. Няма да познаете от кой бранд е. Всъщност, аз съчетах супер изчистена долна част, роклята ми. Абстрахирайте се от това, което е отзад. И излизаме. Вече, защото сериозно закъсняваме. Днес е петък. Имаме снимки. Снимаме в един много интересен паркинг, който все още няма коли в него. Чистичък, нов. Паркирах тук. Докарахме една много симпатична жълта количка отзад и едно момиче, която за мен е топ модел, но не се снима нон-стоп. Искам да ви покажа каква красота и как седи, как и отива цялата визия на снимките. Тя ни е модел днес. Ето е екипа ни. Юлианка, Настинка и ето е тя. Тук ни е целият панаир. Обувките. Супер доволна съм, когато всичко се получава така, както си го представям в главата. Добро утро! Днес е събота, сутрин и познайте къде съм отново на снимките. Този път снимаме много летни нещица. Всъщност, просто вчера снимахме буквално 2 часа и днес сутрин 2 часа. След това отивам на работа, довършвам някои задачи, след това взимам децата от съботната им занималния и тръгваме заедно за един ден до Велинград да си починем само с децата, с моята, би казала, по-малка сестра, и тя не ми е сестра родна, но поне от много години сме заедно. Диана, вие я познавате всички. И нейните братя и сестра. Така че аз съм и тя ми е понякога като дете. С 5 деца тръгвам на Велинград за една нощувка в един хотел, в който просто ще прекараме време заедно. Малко искам да изключа мозъка, поне за няколко часа, и това ще се опитаме да го направим. Така че, показвам ви отново гардероба в моята кола. Много интересни неща имаме. Направихме първата част от лятната колекция, която беше тотално изкупена веднага. Сега пуснахме още артикулите, защото от предните просто са свършил плата. И това е едно нещо, което винаги не обичам, когато купуваш някакви метражи и понякога стотици. Най-накрая това всичко приключва в един момент. Нищо, както да е. Аз съм свикнала, така че продължаваме и след това връщаме се на работа. Ще ви включа по-рано. А сега ще ви покажа един от екипите. Моделката връща се, защото аз ги чакам в колата. Като съблеканата съм. Ще ви покажа. Тук тя се преоблича. Да знаете, че снимам влог. А това е един от сетовете. Вижте колко е необичайен принта. Ай така, малко завърти се. Така, отзад, отпред. Красавица. Айде, сменяме. Включвам се в неделя. Днес е неделя. Ние сме в Велинград. Всъщност вчера нищо не снимах почти. Откраднах моите бабоци с още едни деца. И тръгнахме малко да си прекараме време заедно, защото очакваме отново да сите на много пълна неделя и седмица по-скоро. И съответно сега е момента да си починем заедно, дори и един ден. Ние се събудихме, отиваме на закуската в един много симпатичен хотел. Между другото не очаквах, в никакъв случай не е спонсорирано, споделям ви. Хареса ми между другото и цена, и качество, храна и всичко. Макси Спа Велинград, ние сме тук. Така че стаите са много просторни. Нашата просто е толкова
Ей така всичко с дрехите, с... нали, че аз даже малко ме е срам да ви я покажа. Но е много просторна, повярвайте ми. И време е да отидем на закуската. Ще ви покажа с колко деца съм тук. Ние сме вече на закуската. Софи, вкусно ли ти е? Диана и показвам... Няма да показвам много хората, да не се притесняват. Показвам ви хотелчето ни. Според мен направиха реновация, нещо не сме идвали в този хотел, но на мен ми допада. Да, можем тут и там. И сега ще се къпим, ще се забавляваме. Фит чек на вашата мама Сита. И огромният вече ми курем. Ща мини почивка е към края си. Готови сме, даже обядвахме и тръгваме обратно към София. Добро утро, здравейте! Днес е понеделник. Аз съм почти готова и показвам какво съм служила. Супер изчистена сатанирана рокля, свободна. Едно сако, което съм взимала преди 2 години от Турция, от един много хубав бранд. И Пикьол се казва. Страхотни дрехи, постоянно пускат някакви намаления. Качеството е невероятно. Ако случайно ще сте в Истанбул в мол, задължително вижте. Много често пускат на много добри цени, защото марката е среден клас, т.е. не е тип Зара, а е по-добро, по-високо качество. Съчетала съм заедно с бордо коланче и ще има малка бордо чантичка и балеринки, които също ще са в бордо. Местя само от светлата чанта към тъмната някакви нещица от чантата ми и тръгвам на работа. Понеделник е, наситен ден, но аз съм сравнително спокойна, защото успях да посвърша много нещица. Много задачки. Също така ви споделям и показвам, че ето такива стикчета с SPF. Хубаво да си носите в чантите, защото знаете, ако не се лъжа, че нашата защита действа няколко часа и след това което нанасиме, спира да ни защитава лицето и е хубаво с подобни стикчета да минаваме поне така, за да пазим нашата кожа. Това е много важно. Моята кожа е много чувствителна, бяла и от време на време и така правя. Не взема много място. Аз, понеже по препоръката на моята козметичка съм взела това. Ето така да направите. И за дечицата съм взела същия стик, само че по-маничък, специален за деца, когато ходим някъде или почивки. И набързо да ги мина личицата, поне раменете. Днес като истинска леди, синя огромна пазарска чанта, с една малка чанта в тази голяма чанта. Сега отивам да избирам платовете за определени сака, които ще се пуснат есента. Тоест работим над есенно-зимна колекция и също така официална за абитуриенти на 2027 година. Днес идват огромни топове с платовете, които поръчах. Също така трябва да взема и... Те идват от Италия, Турция и Украина някои. Напоследък започнах да се интересувам как във връзка с някои ситуации в моя живот, как да реагираш грамотно, абсолютно коректно, да можеш да отстоиш своето мнение. И започнах да гледам от време на време поредицата на подобни видеа. Смятам, че е много полезно. Това, което аз гледах, то си е на руски. Но все пак и много българи правят подобно нещо и много ви препоръчвам да обърнете внимание. По този начин вие може, понеже на мен ми е малко проблема това, че аз усещам някакъв комплект с българския език от време на време говорейки, знам, че изговаряйки не съвсем
на 100% е правилно, а пък когато става дума за подобна ситуация, рядко се случват, но има ги в живота. И винаги трябва да не преминаваш на тази грубост и аз си казвам долната вече част, в която ти почваш някакви много груби думи, а да можеш да отстоиш мнението си, правата си и по начина, по който и да останеш с едно красиво лице, без притеснение за това нещо. Една от моите шивачки наскоро се е оженила и отиваме да я чистим. Готови ли сте? Айде, имам тук и един цветок намерен. Моите две менеджерки, Танюшка и Дианушка. И аз съм плюс 3. Да. Днем рождения! И свадьба! И больше поводов! Това са нашите най-нашумелите наметчици. Много момичета, между другото, носят ги с дънки, с панталони, висока талия, абсолютно така с бейсик долната част. Тоест не е задължително да бъде на някакво много официално събитие, а дори на някоя вечеря. Той да разходка в парка пак става. Ще блещукате и всички кучета ще ви гледат като най-блестящото нещо. Работно. Всъщност правя поръчка на още платове. Този път мрежите е един от елементите в облеклата, защото елементите са хиляди. Етикетите, пристигнаха курсетите на дизайна, към който трябва да направя и ще го направя сега. И като цяло потапям ви малко в работният ми процес. Дойде този ден, в който Софи стана на 5 годинки. Ви показвам цялата атмосфера, красотата отзад и прекрасната обстановка, която създадоха за нас Lighthouse. Контакти всичко ще оставя отдолу. Ако решите, хареса ли ни тук, Тимурка? Да! Казвам го наистина от сърце. Ако дойдете при тях, кажете, че сте. Включвам се от събота. Днес е 20 и ние заминаваме за първата ни пълноценна почивка в Италия. Но това няма да бъде само паста, пица и красивите улички за Италия. Това ще бъде и нашият трип с катамарани, огромен фестивал, на който отиваме. И всъщност на който се събират много хора, които ще видите, както и тези всички, които ще споделят за този фестивал. В момента сме пред къщи. Чакаме нашето такси и тръгваме към летището. Първи терминал, там се събираме всичките. Първо се събрахме двамата, а после с цялата компания ще се съберем. Не може куфари на катамарани, съответно ние сме подготвили сакове, по-скоро Сергей ги е подготвил, поръчал, аз само му приготвих какво той да сложи вътре. Или показвам. Ето този е супер вместителен, огромен е просто. Така. Тази чантичка, между другото, много си я обичам. За първи път я слагам. Вече си я обичам много, защото е супер
принесу наши вещи. Добро утро! Здравейте! При нас е сутрин 9:30. България с 1 час напред, т.е. 10:30. Събудихме се сутрин. Тук имаме цяла програма и ще ви разкажа малко за самият фестивал, за всичко, което се случва при мен сега, при нас, при нашата компания. Ние сме в Италия на фестивал, който ще бъде 7 дни с 14, мисля, че лодки, където са абсолютно различни хора. Нашата лодка, ние сме 10 човека, още една лодка, нашите приятели са 8 човека и ние всички заедно. Ще плаваме по Италия, по различни кътчета, с различна програма. Ще спираме на различни острови и всъщност ще се забавляваме, ще се наслаждаваме. Азур фестивал, контакт и как се казва, ето тук ще оставя. Може да ме последвате и в Инстаграм, за да разберете повече и за да виждате кадри, снимки, всичко. Това беше планувано още преди около 6 месеца, даже преди да съм, смятам, че забременя или тогава още не съм знаела. Чувствам се добре, много е топло тук, но аз съм си активна. И така е. Така че ще се насладите на красотата. Това ще бъде и последната част от моят влог за юни месец. Ние сме в Позитано. Излезнахме да се разходим. Между другото, много яки рокли по 15-20 евро и ако ще сте тук, просто ви оставам локация, даже как се казва. Страхотни. Напазарувахме се с момичетата. Ето. Азербайджански за децата, ветрило, хавлика. Много яки. И това всичко е въобще, вижте, цените са. Взех си една такава хавлика с лимончетата. Много яко. Дойдохме да се разходим по магазинчета. Здравейте! Днес е сряда. Ние сме на Капри, нали? Как? Аз вече загубих и приключих с броене на дните и на градовете. Изчия. В Изчия се намираме. След 1 час тръгваме. Отплуваме от тук, отплаваме. Вчера пристигнахме тук и вечеряхме, разходихме се и сега излязохме с Сергей да се раздвижи малко. Особено аз имам нужда. Сергей нон-стоп всяка сутрин тренира и прави нещо. Аз съм... Не. Ето там е пристанището и вижте, тези всички флагове са наши. Тоест на катамараните, с които плаваме от фестивала. Нас имаме още днес. Деня започна, така че го утре, други ден. Но пък аз вече съм готова да се прибирам вкъщи. Хубаво е, но 4-5 дни смятам, че е напълно достатъчно. Исках да кажа, че много локалните магазинчета имат различни рокли, различни тоалети, различни неща, които продават, които са супер адекватни и достъпни цени. Това, което забелязох. Въпреки, че е остров и туристически места, но страхотни има по 10, 15, 20 евро. Азербайджански на цялото семейство е еднакви по 10-15 евро, така че в това отношение сме много изненадани.
Моят влог от юни месеца към края си. Вече е доста в работна обстановка съм, както и почти една седмица, както сме се върнали от Италия, от катамараните. Даже забравих да запиша едно заключително видео. Искам да ви благодаря, че изгледахте този влог. Отново ще имам подаръци и на 2 момичета ще подаря по едно подаръче от мен. Така че единствено, което ще ви помоля да се абонирате за моят канал, да оставите по едно коментарче. Няма значение какви ще са към коментарите, по-скоро вашето мнение и вашият отзив от това, което изгледахте. И ви благодаря. Продължаваме и всъщност това, което ще подаря, разбира се. Ето тук ще споделя, защото сега на момента не мога да се сетя но за сигурност нещо хубаво, както и винаги се старая. И сега заснех едно видео, което ще кача тук по-скоро, с 2 запалки. Споделям каква е идеята. Това е една жена, която гори. Това е друга жена, която се опитва, обаче не ѝ се получава. Какво трябва да правим ние, жените? Да помагаме на една друга, да подкрепяме. Това транслирам, това споделям и мисля, че така трябва да бъде. Трябва жените да се подкрепяме взаимно. Благодаря.